Здравейте! Казвам се доктор Камен Недев и съм радиационен онколог в отделението по лъчелечение, радиохирургия и брахитерапия към клиниката Аджибадем Сити Клиник Младост в София. В месеца за борба с рака бих искал да обърнем внимание и на простатния карцином, най-честото онкологично заболяване при мъжете, както в света, така и в България. Един от 8 мъже е в риск да се срещне с тази диагноза през своя живот, а всяка четвърта диагноза рак при мъжете в България е простатен карцином. Както при всички онкологични заболявания и при тази диагноза, от изключително важно значение е ранната диагностика и профилактиката. Това е пряко свързано с ефективността и крайните резултати от онкологичното лечение. Затова ние експертите съветваме мъжете да започнат ранна профилактика и да проведат първото изследване на туморния маркер простатно-специфичен антиген на възраст от 50 години. При мъже, които имат родствена връзка с заболели от заболяването братя или бащи, тази възраст би трябвало да е 45 години. Това, разбира се, не отменя и посещение при уролог. При симптоми на често уриниране, затруднено уриниране, кръв в урината или в спермата, както и еректилна дисфункция, би могло да се касае за заболяването простатен карцином. И това трябва да е първия алармиращ сигнал за посещение на специалист-уролог. При доказване на заболяването с простатна биопсия, която може да бъде както трансперинеална, така и класическата трансректална биопсия, пациентът е изправен пред избор на радикално лечение. В България разполагаме с всички видове съвременно радикално лечение, което включват лъчелечение, оперативно лечение, както и брахитерапия на простатата, за която бих искал да дам някои подробности. В нашата клиника предлагаме така наречената брахитерапия с временен имплант, при която пациентът в рамките на 2 сеанса през период от 2 седмици получава радикално лечение, което се характеризира с изключително голяма ефективност и е изключително щадящо за пациентите, като в голям процент запазва тяхната еректилна функция, а наличието на изпускане на урина или така наречената инконтиненция на практика отсъства. Затова съветваме пациентите, които са с диагноза рак на простатата, винаги да търсят второ мнение, за да са информирани добре за всички лечебни методи и да имат добро качество на живот след лечението.